Казвам се Силвия Котева и заработвам дизайнерски декорации, структурирани пана с гипс, маси рисувани с смола, арт-подове с смола и помагам на архитекти и дизайнери да впечатляват с уникални интериори. Това, което ме отличава е, че аз изработвам тези декорации в желан от клиента цвят, форма, размер, така че да паснат на дадения интериор. Най-често черпя вдъхновение от природата, модата, интериора. Занимавам се с изработка на тези дизайнерски декорации вече повече от 20 години. Моите неща са специални, защото влагам много страст, много желание да помогна на моите клиенти да получат точно това, което им трябва и те да имат дом, в който има уникална атмосфера. Аксесуарите са като витамините в човешкото тяло. Те придават уют и атмосфера на едно помещение.